Най-важното за добрия расът са качествените семена. Според специалистите, най-добре е сами да ги събирате от зеленчуци, които са били едри и вкусни. Семената се съхраняват на сухо и проветриво място. Ако заложите накупени семена, те трябва задължително да са обеззаразени, за да не развие расъдът някакво заболяване или да стане благоприятна среда за поява на вредители. Добър модел на градско земеделие развиват в столичния квартал Дружба. Идеята на организацията е да се възроди отново гражданското общество, да се съберат хора с обща кауза, чистата храна и да се опитат да променят средата, системата и политиките около себе си, твърди основателят Никола Бончев. Градината представлява бивши разсадник на зеленяване София, който в момента е собственост на пазари Юг, където ни отстъпиха и ни разрешиха да си направим собствени зеленчукови градини. И сме там вече трета година, както казах. Отглеждаме на различни неща, от кореноплодните, като се мина през зеленолистните и се стигна до домати и до краставици и до тикви. Вие произвеждате расът, който след това продавате, предполагам, на хората да си съдят или... Не, ние не продаваме абсолютно нищо. При нас всичко е безплатно. При нас членството, водата, охраната, помощта, инструменти са безплатни, намират се там на място. Всеки, който желая, може да се включи. При отглеждане на расът, предназначен за ранно полско производство на зеленчуци, сроковете за сеитба на семената в култивационните съоръжения се съобразяват с продължителността на расъдния период, както и с климатичните особености на района. Сега ще демонстрираме най-лесното и най-трудното от зеленчуците и от това, което може да гледате в градината. Най-лесното е грах. Взимате две семенца от грах в една чашка с почва, просто ги поставяте, натискате ги, поливате ги с вода. Трябва да потънат обаче. Трябва да потънат. Трябва да са на около 2 см отдолу под почвата. И ги оставят. Поливате ги с вода и ги оставят. Нищо повече не се изисква, растенията тръгват сами. Поливането е рядко, може би на 7-10 дена и искат слънце. Това е единственото. Каква е почвата? Почвата е купена от магазина. Много добър хумус, между другото. Компост, който е пречистен, който е дезинфекциран също, на пара, не е с химикали. И всички патогени и всички плевели в него са убити. Така че за расът е перфектен. А другото, което ще посадим, е едно чери доматче, червено. Слагаме две семенца, по същия начин ги натискаме малко по-надолу в почвата. Зариваме ги, поливаме ги и ги оставяме. В момента, в който пуснат 4 листенца, ги вадим от почвата и ги пресаждаме, така нареченото пикиране. Ги пресаждаме в по-голяма сексия, всяко растение по-отделно, в отделна сексийка, докато не станат около 30 см на височина. След това отново се вадят от почвата и тогава се засаждат вече в земята, в която ще ги гледам. При доматите пикирането се извършва 10-15 дни след поникването на семената, а при пипера 15-20 дни. При пикирането най-важно е да не се повредят корените на растенията. То се извършва на предварително маркираните за целта места. След пикирането растенията се поливат с малко вода. Корените на расъда трябва да бъдат с 2-3 см по-дълбоко от тези на непикираните растения. При производството на доматен расъд продължителността на разсадния период е около 80 дни, а при пипера и патладжана между 75 и 85 дни. В оптимални сеитбени срокове расъдът от домати е готов за разсаждане на полето през второто и третото десетдневие на април, а този на пипера и патладжана през първото десетдневие на май. Чери доматчето, всички домати е най-лесното, но все пак е домат и все пак изисква определена грижа и определена подготовка преди да има удоволствие да го оберем. А грах? Грах е лесно? Грах е лесно, само го посаждате и го оставяте докато си пусне шушулките. Хубаво да се изнесе навън, за да може или вятър, или насекомите да го опрашат. Домата му трябва вятър. Домата е самоопрашващо се растение, на него не му трябват пчели, не му трябват насекоми. Помагат му, разбира се, но не са задължителни. И се самоопрашва. Единствено вятъра го разнася. Може с една клечка за уши да го направи също. Едно от нещата, за което групата от градски земеделци се бори, е отглеждането на храна в градски пространства, да бъде разпознато като дейност и в други градове.
До момента повечето го взимат, за да го насъдат на собственото си място. Някои го взимат, за да си го гледат вкъщи. Процентуално е доста равно разпределено. Може би 50% хора в пенсионна възраст, 50% хора в активна възраст. Така че общото всички се интересуват. Малките деца е много интересно да посъдат нещо и се надявам, че може би по-интересно да го изчакат и да видят как ще поникне след седмица. В други страни популярно пространство за градско земеделие е и покривната площ на блоковете. У нас това е трудно, тъй като не се знае каква тежест може да носи покривната конструкция. Друг проблем е качването на почвата до там, коментира Никола Бончев. Поливането и високата температура през лятото също са пречки пред развиването на покривни стопанства. Града е напълно подходящ за отглеждане на абсолютно всичко, което сетите. Може да гледате както овошки, така и най-дребните ароматни трави, като чубрица да речем. София по никакъв начин не е по-различно от земеделското поле, което е на 20 км от нея. В нея може да се отглежда абсолютно всичко, както извън нея. Също така и пчели, гледаме и пчели. Имаме 4 кошера общо. За пчелите най-сигурното място от гледна точка на пестициди, химикали и оцеляване е града всъщност. В него се чувстват най-добре. Амбицията на организацията Градско земеделие е пчелин до 20 кошера. Потенциал от страна на градските градинари има. Пашата също е налична. Земеделците се нуждаят от установена с документ сигурност, на която да разчитат, за да увеличат пчелините си. Да, има коли, съгласен съм, но пчелата има това свойство, чрез организма си да пречиства абсолютно всички елементи, които са във въздуха. Тоест тя, поемайки прашеца и нектара, го пречиства с тялото си и впоследствие умира, докато меда, който изкарва, остава чист. Новаторът споделя, че интересът на хората към произведените в градски условия храни е голям. Наблюдението ми е, че тази година наистина много по-силно от предишни години. Може би хората са заинтересовани да го правят, може би са информирани, че е безопасно. Може би самите деца, които отглеждат, защото всичките са с малки деца, може би самите деца по някакъв начин са образовани в училище, че това е нещо, което трябва да се научи, нещо, което трябва да знаеш, как се отглеждаш сам кърмаца. Никола получава образованието си в Виена. През последната година от следването посещава семинар за развитието на австрийската столица. Една от лекциите била за градските градини в Виена. Така се заражда желанието му да се занимава с градско земеделие у нас. Като отглеждането на самите растения, то е навсякъде едно и също. Някои практикуват биодинамично земеделие, други практикуват пермакултура, трети практикуват съвсем конвенционално земеделие. Ние сме се спрели на биологично земеделие, т.е. отглеждаме без никакви препарати. Не сме сертифицирани, разбира се, нямаме сертификат, но сме и чисти градинари, които произвеждат сами за себе си, не за пазара. А колкото до опита от света, да, по света много по-развито, просто защото получава много по-голяма административна подкрепа. В София все още това за администрацията е силно непознато и е гледано по-скоро като някаква екзотика, отколкото като добре забравено старо, защото дори в София преди около 100 години имало много големи градини, в които столичани са отглеждали храната. Градското земеделие е инструмент за развитие на социални и икономически политики. Благодарение на него може да се прави успешен малък бизнес, допълват организаторите, като дават за пример Съединените щати. Там се дава възможност на хора, изложени на риск от бедност, да развиват земеделие в градска среда и така да изкарват прехраната си. Според градските земеделци, в София има много площи, които могат да се използват, както и воден ресурс за поддържане на градини.